Хей, здравейте! Днес съм с една 4 и двойка и това, за което ще си поговорим, е отново добре познатата и малко болезнена тема за верижното задвижване. Доста често виждаме проблеми с тези мотори. Искам в няколко минутки да обобща какво точно се пропуска и защо се стига до повторно, потретно разглобяване, чудене, бавене на коли и така нататък. Тази 4 и двойка в момента е от една много хубава, симпатична аусмица. Една 4 хашка. Виждате, разглобена е. Ето и 4 двойката, вече с новите вериги. Колегите работят по нея. Едно от сложните задвижвания. Виждаме, тук се въртат и допълнителни агрегати, като масена помпа, компресор на климатик и така нататък. Взимат задвижване от тук. Имаме две вариаторни колела за двата вала. Както знаете, те правят различни градуси спрямо коляновия вал в различни цикли на работа на мотора. Това е тяхната задача. Виждаме много готино е с новото верижно задвижване, което колегите току-що са добавили. Но да не си говорим повече за верижното задвижване като нещо, което е готино, нещо като ветрина. Да си кажем къде са проблемите, какво точно се случва и защо се налага повторно разглобяване. Ето така сглобен мотора. Изглежда прекрасен, всичко е повече от добре. Механиците събират капаците, качват го на автомобила, пават го и това, което записва, е обикновено камшафт позишън сензор или кранкшафт позишън сензор, G28, G40. Знаете, че ето тези сензори, всеки сензор си има име, има си адрес. Ето тези сензори. Тези сензори са G28, G40, са долните сензори. Съответно имаме различни наименования на всички познати сензори в диагностиката на тези. С тези номера ние може да ги намерим в нашите диагностични тестери. И това, което се случва, е, че почва да набива грешки, липса на синхронизация, неправилен сигнал от тези датчици и така нататък. Какво точно се случва обаче и защо с новите вериги продължава или е започнало да набива такива грешки? И какво масово се е пропуснало? Един елемент, който всъщност е така доста пренебрегван, защото сервизите масово нямат практика за проверка на тези елементи. Това са старите вариатори. Това, което ще забележим при тях, е, че смукателен и спускателен се различават. Каква е тяхната разлика? И двата работят с масло, но единия има допълнителна пружина. Пружина, която е бюлетинна пружина и с времето тя охлабва. Нека отидем при мотора отново. Ето виждаме. Изпускателният вал е вързан за този вариатор. Ето виждаме изпускателният вал. Имаме сензор при него. Когато нашата пружина съответно охлаби, нашия градус на вариатора вече не е този, който сензорът търси. Виждаме, имаме един назъбен таралеж на нашия разпределителен вал. Посредством него нашия датчик чете. Дори и малък градус разминаване веднага се отчита от нашия датчик и съответно го виждаме като чек и грешка в диагностиката, която е калкулирана.
това нещо същото, огледално, е и от другата страна. Ето, виждаме. Виждаме, че сега съответно моторът е зацепен. Това са инструментите, които връзват валовете горе. Виждаме от другата страна, че имаме абсолютно същия механизъм за следене на точките на валовете. Следват се 4-те вала заедно с коляновия вал. Нека се върнем сега на масата. Когато се сменят веригите, масово се пропускат ето тези 4 елемента. Тези 4 елемента, които дори са бюлетинни и задължително казват от Audi, сменяте ли вериги, разхлават се пружините тук, съответно тук падат наляганията и тези вариатори трябва да бъдат сменени. Без значение дали диагностицирате проблеми в тях или не. И масово хората си казват, какво му стане на това нещо? То няма какво се чупи тук. И виждали сме в годините много здрави такива. И някакси ги оставаме. Оставайки ги, обаче, и събирайки вече с новите вериги, новото напрежение, което идва на тях, от всяка една точка, всеки един нов обтегач. Представете ли си какво се случва с новите обтегачи и какво напрежение дават върху вариаторите? Минимално износване или охлабване в самата пружина вече се проявява и ние започваме да виждаме колебания в нашите стойности и започваме да виждаме калкулирани грешки в диагностиката, което започва да ни притеснява и осъзнаваме, че ето този сценарий трябва да се случи отново. И да видим автомобил отново така. И най-вероятно нашия клиент също да го види отново така. И да забавим така изпълнението на целия процес. Така че златно правило за всички, които се опитват да сменяват вериги на 4 и 2. Задължително се сменят с вариаторни колела. 4 вариатора към новите вериги, плюс как изглеждат частите за смяна. Тук имаме допълнително. Колата ще получи с качването на мотора нови тампони. Видяхме проблем в тампони мотор. Знаете, тези тампони са активни, т.е. дигат се с скоростта на автомобила или се свалят. Целта е автомобила да става по-устойчив. С по-високи скорости ще получи нови свещи, всеки един крепеж, гумички, гарнитурки, всичко, което ни минава през ръцете, се заменя. Ще получи нови тампони, скорости. Виждаме, че и те са активни и свалят или дигат скоростите спрямо така скоростта на автомобила. Съответно, крепежи от всякъде, семеринги, абсолютно всичко, което е необходимо. Виждате как прилежно е повредено. Всякакви такива неща съответно се добавят към смяната на верижното задвижване и понякога някой от вас иска оферта от нас и
Казва, да, да, ама на някакво друго място ми дават много по-добра цена. Много по-добрата цена идва, приятели, от спестяването на всички ето тези работи. И после мотора ми тече от тук, мотора ми тече от там, еди какво си става, тропа ми маховика, не са сменени болтовете на маховика и така нататък. И общо взето, разликата в цените идва от такива дребни неща. Така че, ако искате да се направи качествено, дайте малко повече пари. Ако искате да се направи така маляшката, отидете на по-ефтиното място. Така, имате някакви въпроси. Стана ми интересно колко ще му струва всичко това на клиента. Колкото му струва, той клиент си е преценил, щом си е преценил, че може да инвестира в тази кола и да я кара, значи си е преценил, че може да я поддържа и да инвестира в нейната поддръжка. Да си позволи всичко това, което е на масата, да си позволи 4 нови вариатора, да си позволи новото верижно задвижване, да си позволи нашия труд по автомобила. Клиента си е преценил това нещо, така че не го мислете. Не мислете колко ще му излезе, не мислете колко ще му струва. Всичко ще бъде направено по най-добрия начин, с оригиналните програми, с оригиналните части, с хората, които работят по най-добрия начин, старат се, все едно тази кола е личен автомобил, така че общо взето не го мисли това нещо. Така, да, ви има още въпроси. Светло казва, браво! Какво ти е мнението, Крис, за промивката на моторите в маслото? Това не са старите автомобили, Йонко, така че... Така... На въпроси колко струва труда, колко струва частите, изобщо няма да си правя труда дори да отговарям. Когато ви трябва някаква конкретна оферта, приятели, директно с шасито на вашия автомобил, лично съобщение, искате оферта, даваме цена и не си говорим глупости в клипчета. Ама това колко струва, ама това колко струва. Не сме на битак. Така. За каква кола става въпрос? Става въпрос за Аусмица 4H в изпълнение S пакет. Така, Васил казва, въпросът е дали не струва целият агрегат да се смени. Може ли ни вериги да струват колкото цял мотор? Това е въпроса. Тук изобщо си спестявам отговора. Дори, така че да обобщиме, когато заменяме верижно задвижване, виждаме 4 нови вариатора, почти винаги, когато се разгубят, има проблем в тях. Така че не ги спестяваме, придържаме се към оригиналното верижно задвижване, не слагаме ментетата, бокуците, китайците, турците, дето продават. Виждаме оригиналните части, за да може да дадем гаранция на този мотор и да знаем, че този мотор ще е сигурен още толкова, колкото е изкарал до сега. Денис казва, работиш ли с стари автомобили? Истината е, че не. Всичко се измива хубаво и мотора се качва като чисто нов в автомобила. Поздрави от Холандия. Поздрави на Холандия. С Мерцедес работите ли? Определено не. Само ВАК автомобилите. Надявам се, че това кратко включване е било полезно. Ако е така, сподели, за да ме подкрепиш в това, което правиме. И нека тези знания стигнат до повече хора.